Здравейте, малки приятели на Библията! Здравейте, зрители на детското предаване в света на Библията! Еми, за днес съм ти приготвила един малък опит по химия. Готова ли си да видиш? О, нали сме се разбрали, че в нашето студио няма да говорим за училище. Няма да учим нищо по математика, нито по химия, нито по български или литература. Приключение, това означава приятни емоции, а не зубрене. Ей, разсъждаваш като всяко дете. Не се притеснявайте, малки зрители. Нищо свързано с училище. Просто един малък фокус. И така, внимание, гледайте тук. Не само Мадлен може да прави фокуси. Давай да видя какво си ми приготвила. Гледаш ли насам? Тази течност, каква ти се вижда, че е... Малко жълтеникова, воничка някаква. Така. И приблизително еднаква е с тази течност, нали? Да. Окей, погледни сега какво ще направим. Взимам една лъжичка сода тук от тази малка чаша. Гледай внимателно и пускам в първата чаша. Голяма работа, сода. А, виждаш ли как реагира содата? Какво стана? Сега нека да видим какво ще се случи с другата чаша. Гледай, тук продължава да кипи. Виждам. Дали другата течност ще реагира по същия начин? Ми сигурно, течностите изглеждат еднакво. Защо не кипи? Ами, точно това искам да те накарам да погледнеш и да се замислиш. Две еднакви течности, но реагират по различен начин. Първата чаша беше пълна с сок. Втората с оцет. И когато оцета се свърже с содата, започва да кипи. Съвсем лесно е, можеш да го повториш вкъщи. Но това, което направих, има връзка с историята, която ще разглеждаме днес. Май, това, което искаш да ни кажеш, не е просто един урок по химия, нали? Не, разбира се. Искам да кажа на теб и на зрителите пред малкия екран, че в живота всеки един от нас реагира в дадена ситуация по различен начин. И как реагираме? О, бързаш веднага с въпросите? Сега ще ти отговоря. В този свят хората се разделят според Исус на две основни половини. И кои са тези основни половини? Едната част са тези, които когато видят, че някой има проблем, не реагират по никакъв начин. Ага. А другата част? Другата част приличат на тази сода, която влиза в оцета. Кипят от нетърпение да вършат нещо за Бога. Чакай малко. Как можеш да вършиш нещо за Бога? Аз не мога да го видя. Как мога да направя нещо за Него? Основната мисъл днес ни отговаря точно на този въпрос. Когато помагам на другите, аз върша нещо за Исус. Еми, за теб и за всички малки зрители съм подготвила следващия видеоматериал. Той ще ни помогне да разберем каква точно е темата ни днес.
Виждаш ли, Еми? В този случай конкретно на Исус ли помагаха всички тези хора? Не, разбира се. Сега разбираш каква ми беше идеята. Не означава, че трябва да срещнем Исус и да му помогнем, а всичко, което правим за хората, които са около нас и които обичаме, означава, че помагаме на Исус с това, което правим за тях. О, това много ми харесва. С една дума, това означава да направиш всеки ден нещо като Коледа, да подаряваш на хората радост всеки ден. Сега се чудя каква ли ще е библейската история, която ще гледаме. Не е свързана с Коледа, нито с коледно настроение. Историята, която сме ви подготвили днес, е с животни. Животни? Да, много обичам животни. Надявам се, че ще ти хареса. Надявам се, че малки зрители и вие ще останете доволни. Но просто трябва да застанете пред екрана и да изчакате рекламите. Останете с нас и след рекламите, когато ще видите историята от Библията. Здравейте, малки приятели! Вие отново сте с християнското предаване «Приключения в света на Библията». Сега е време за обещаната история. Куклите ви очакват, настанете се отново удобно, за да видим какво сме ви приготвили. Приятели, елате насам. Ето ни. Какво да направим? Искам да ме слушате внимателно, защото ще ви кажа нещо много важно. Разбира се, учителю. Слушаме те. Съвсем скоро трябва да се разделим. О, не. Пак ли за това почваш да ни говориш? Къде ще ходиш, учителю? Не искаме да се разделяме. Успокойте се. Аз пак ще се завърна и надявам се, че всички вие ще ме посрещнете с радост. Да, Рави. Разбира се, че ще те посрещнем с радост. Даже не се иска изобщо да не се отиваш. Толкова не е хубаво с теб. И на мен ми е хубаво с вас. Знаете колко много ви обичам, но трябва да го направя. Защо трябва да го направиш? И къде ще ходиш? Отивам у дома на моя отец. Отивам да ви приготвя място. И като ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема и вече нищо няма да ни раздели. Ще бъдем завинаги заедно. Еха, точно за това мечтая. Завинаги заедно. Та това е прекрасно. Но кога ще стане това? Кога ще се завърнеш, учителю? Не мога да ви кажа точно в кой ден. Защо? Това не е толкова важно. А кое е важно тогава? Важно е какво ще правите, докато ме чакате да се завърна. Защото истина ви казвам, когато се завърна, аз ще разделя всички хора на две групи. На две групи? Ама само на две ли? И какви или кои ще са тези две групи? Обърнете се и погледнете там. Къде? Аз виждам едно голямо стадо. Да, и аз го видях. Да, едно стадо с овце и кози. Нали знаете какво прави овчарят вечер? Какво? Ето, чуйте и вижте. Сине, цял ден обикаляхме със стадото от хубаво място на по-хубаво.
Да, тате, ти си добър пастир. Винаги водиш овцете на най-добрата паша и най-тихата вода. Така е, сине. Трябва да се грижим добре за тях. Вече обаче се мръква и трябва да ги приберем на сигурно място. Да, да, в кошарите. За през нощта трябва да ги приберем в кошарите. Да, там са най-добре защитени от вълци и от други хищници. Тате, а теб нападали ли са те вълци? Да, сине. Ако искаш, ще ти разкажа. О, искам. Добре, но като се приберем, ще направим това. Е, нямам търпение. Хайде бързо. Още малко. Виж, вече почти пристигнахме. Хайде сега, помогни ми да разделим овцете от козите. Тате, а защо ги разделяме? Защото овцете и козите не могат да спят в една кошара. Така ли? Не знаех това. И защо трябва да са в различни кошари? Защото, сине, козите ще тормозят овцете през цялата нощ. Уха, как не се сетих по-рано? Виждал съм как козите тормозят овцете и през деня. Много са нахални тия кози. Такива са. Кози, хайде, помогни ми сега. За първи път чувам, че козите и овцете трябва да са в отделни кошари през нощта. Аз го знам това. Чуйте ме добре. Истина ви казвам. Когато се завърна, аз ще разделя всички хора на две групи. Както овчарът разделя овцете от козите? Правилно. Така ще постъпя и аз. Ще разделя овцете от козите. Как така овцете от козите? Нали беше хората? Не разбираш ли? Някои хора са лоши като козите, а други послушни като овцете. Нали така, учителю? Точно така. Когато се завърна, ще има само две групи хора на земята. Едните ще са като овцете. Това са онези, които са ми били послушни. Това са праведните хора. Тях ще ги поставя от дясната си страна. Те са моите овце. А другите кои са? Кои са козите? Това са неправедните. Онези, които не са ме обичали, не са ме следвали. Тях ще поставя от лявата си страна. Те са козите. Значи ще има две групи. Едни от дясната ти страна, едни от лявата ти страна. А после? След това какво ще стане? След това ще се обърна към овцете, тези, които са от дясната ми страна, и ще им кажа. Когато бях гладен, вие ме нахранихте. Когато бях жаден, ми дадохте студена вода. Когато бях бездобен, ме поканихте в домовете си. Дадохте ми дрехи, когато имах нужда от тях. Когато бях болен, се грижихте за мен. Посещавахте ме в затвора. Сега искам да ви се отблагодаря и да ви дам царството, което е било приготвено за вас още от сътворението на света. Иха, дано да сме от дясната ти страна. А те ще ти кажат ли нещо? Да. Праведните учудени ще попитат. Кога сме те видели гладен? Кога сме те видели жаден? Да, и вкъщи не си спомняме да сме те канели. Ами дрехи кога сме ти давали? Затвора пък не сме те посещавали изобщо. Не си спомняме такова нещо. А аз ще им кажа. Напротив, всеки път, когато сте направили някои от тези неща и на най-скромния, най-незначителния човек, вие сте го направили лично на мен. Ама как така на теб са го направили? Нали на хората са го направили? Тези хора са мои братя и сестри. Затова, когато го направят на тях, все едно са го направили на мен. Аха, сега разбирам. А какво ще стане с тези, които са от лявата ти страна, дето са като кози? На тях какво ще кажеш? На групата от лявата ми страна, на козите, ще им кажа. Много съжалявам, но в моето царство няма място за вас. А защо? И какво толкова лошо са сторили? Да не би това да са убийци или крадци, бе? Не. Проблема е, че нищо не са сторили. Защото бях гладен, а не ме нахраниха. Ужеднях, но не ми дадоха и капка водица. Нито веднъж не ме поканиха в дома си. Нито веднъж не ме посетиха, когато бях болен в затвора. А те? Какво ще отвърнат? Ще си признаят ли, че си отнесли толкова лошо с теб? Не. Те ще кажат, това не е вярно, а ние никога не сме те виждали. Нито гладен, нито жаден, нито болен, нито бездомен, нито в затвора. Ако бяхме те видели, непременно щяхме да ти помогнем. А така ли е наистина? Не, разбира се, напротив. Виждали са ме и то много пъти. Виждали са моите малки, незабележими братя и сестри, но вместо да им помогнат, те са ги подминавали с презрение. В моите очи все едно са пренебрегвали мен лично. Съжалявам. Много тъжна история. И в никакъв случай не искам да съм в тази група. Това зависи само от теб. От това как ще се отнасяш към хората около тебе. Това е най-важното. Виж ти,
Значи това е най-важно в Божиите очи. Учителю, а не е ли важно да пазим заповедите ти? И да ходим редовно на богослужение. И да даваме дарения. И това е важно, разбира се. Но просто не е достатъчно. Дори да правите всичко това и още три пъти по толкова, ако не сте милостиви и добри с хората, ако не им съчувствате и не се грижите за нуждите им, всичко останало няма никаква стойност. Надявам се, че ще запомните думите ми. Да, учителю. Благодарим ти. Благодарим. Благодарим ти, учителю. Сега знаем какво трябва да правим, докато те чакаме да се завърнеш. Надявам се, че обичате истории с животни. Затова останете с нас, предстоят реклами и след това изненадите, които отново ще ви покажем. Здравейте, малки приятели! Вие отново сте с християнското детско предаване «Приключение в света на Библията». Ей, Еми, я кажи сега, хареса ли ти на теб историята? Да, искрено съм малко объркана. Можеш ли да ми помогнеш? Не можах да разбера кого символизират овцете и кого козите в тази история. Е, знам, че винаги обичаш да разбираш нещата, които гледаш. И това ми харесва в теб. Надявам се да можем заедно с децата в студиото да ти отговорим на въпроса. Сега да видим, готови ли са те да ти помогнат. Е, сега е момента, в който на помощ могат да ни дойдат моите малки приятели, които са тук в студиото. Някой има ли идея, кои са козите и овците от тази история? Я да видим, веднага има бързо момчетата реагират, някакъв отговор. Еми, овците са тези, които са вироглави, лукави, тези, които мислят само за себе си. Ахо, с други думи, козите са тези, които имат рокцан на главата си. Много ми хареса отговорът. А ти какво имаш да ни кажеш? Ми, аз бих казал, че според мен овците са тези, които на пастира им е лесно да ги води и слушат пастира си. Тези, които са по-послушни, всъщност според теб са представители на овцете от нашата история. Много добре. Еми, какво ли би правил човек без приятели? А сега ние тук в студиото продължаваме да си разговаряме и сега ще задам един много труден въпрос на децата тук в студиото и на вас пред малкия екран. И я си представете сега всички вие и вие, мои малки приятели пред малкия екран, че в един прекрасен ден във вашия клас влиза класната и носи важно решение, което съобщава, без изобщо да имате повод да противоречите. И тя се изправя съвсем строга и казва: деца, днес всички ще бъдете разместени. И тогава на вас, скъпи мои малки приятели, се пада честта да седнете до момчето, което е най-вироглаво, момчето, което е най-намусено, момчето, което изкарва без проблеми всички двойки в училище и което винаги е в дъното на проблемите. Е, как бихте се чувствали? Сега да видим какво ще ми отговори Инчето, която първа вдигна ръка. Кажи, миличка. Аз да за такова момче, приемам го каквото е и все едно дали ще изкарва двойки или ще изкарва шестици. Колко си мила само. Не ви ли се иска Инка да е точно от вашия клас? Приема всички такива, каквито са. Някакви други идеи за двойкаджията, който е освен всичко и голям беладжия? Я да видим тук отпред. Ще му помогна да стане по-добър ученик.
Охо, добро предложение. Може би двойка джията седнал до вас, може да изпълни бележника си с шестици. Честно казано, на мен ми се струва малко трудно, но защо пък не? Ако се покажете добър приятел, може би това ще е някакво решение. Други идеи тук в студиото? Я да видим Елиза. Ами аз би се опитала да се сприятеля с него. Охо, Елиза би се сприятелила с него. Добре, надявам се, че шестокласниците се забелязали Елиза, която иска да има двойка джии за приятели. Това беше шега. Благодаря ви за участието, а сега да видим с какво продължаваме нататък. Да видим какво ни е подготвила Мадлен. Мисля, че днес трябваше да има някакъв фокус. Нека видим заедно. Историята, която току-що чухме, ми напомня, че когато сме свързани с Исус, винаги можем да направим нещо добро за тези около нас. Винаги можем да ги накараме да се усмихнат. А всъщност чувам, че нещо Луси прави. Какво точно правиш? Подготвям се за новия фокус. Ето, че пак си ровила в моята тетрадка и знаеш моята изненада. Добре, тогава ми помогни. Заповядай. Благодаря. Имаме една синя лента. Синя от тук и синя от там. Заповядай. О, и Алекс е подготвен. Явно и ти нещо си прочел от моята тетрадка. Добре. Какво ще правим сега? Ще накараме тези два отделни един от друг кламери да се съединят по някакъв начин. Как ще стане това? Гледайте. Хващаме синия лист хартия, сгъваме го и поставяме в двата края кламерите, които Алекс ми ги даде. Така, поставяме ги в двата края и изтегляме. Какво се случи? Изненада! Двата кламера са заедно, както си говорихме преди малко, че ако сме свързани с Исус, ние можем да накараме някой да се усмихне. Мисля, че вие се усмихнахте. Пробвайте го вкъщи. Как става фокуса? Сега ще видим. Сгънала съм хартията, както ви показах. Вземаме единия кламер и захващаме двете части от така иначе натрина сгънатата хартия. Захващаме в единия край, след това вземаме другия кламер и отново аналогично хващаме двата листа, без като оставяме третия свободен. Така. Хващаме двата края и започваме да дърпаме. Какво се случва? Свързани кламери. Успех! Следващия път ще направим нещо друго. Затова си пригответе гланцовото блокче, нощчето, моливите и разбира се лепилото. До нови срещи! И този път Мадлен успя да ни изненада. Фокусът е лесен и можем да се научим да показваме наляво и надясно колко сме сръчни в ръцете. А сега искам и ние да изненадаме с нещо. Готови ли сте? Ще пеем заедно. Ние тук в студиото, а вие пред малкия екран. Следващата песен е специален поздрав за Мадлен. Много обичам песните, но времето ни свърши и няма да можем да пеем повече. Да, Еми, за съжаление, всяко хубаво нещо има край. Но вие, скъпи мои малки приятели, не забравяйте и следващия път да бъдете отново с нас. Тогава ще имаме време за повече песни и повече приятни изненади. И не забравяйте тази седмица да надникнете в страницата ни. Там има много интересни библейски уроци за деца. Погледнете в нашата страница и научете още много за библейските герои. Довиждане от мен! Довиждане! Чао, чао! Довиждане!